Ю-19 на Ботев Враца претърпя минимално поражение с 0-1 като гост на Монтана. Регионалното дерби бе от 19-я кръг на първенството в елитната група и се игра на терена с изкуствено покритие в парк у госта. Двобоят бе изключително равностоен. Домакините отбелязаха единствения гол още в 10-та минута. Капитанът Денис Пепелярски центрира отляво и Ваню Илиев с глава прати топката в мрежата на врачани за 1-0. До края на първата част играта се водеше предимно в средата на терена без сериозни опасности и пред двете врати. През второто полувреме момчетата на Ивайло Кунчев се затвориха в собствената си половина и разчитаха на контратаки. Иван Велчев, Грек Мицов и Радослав Батов имаха възможност да изравнят, но късметът не бе на тяхна страна. В 82-та минута врачани можеха да си отбележат автогол след центриране от дясно на Стефан Каменов. В опита си да отбие топката, Йордан Йорданов е пратив на прешната града и тя излезе в корнер. Така срещата приключи с минимална победа от 1-0 за Монтана. В един доста равностоен матч можеше да спечелим точка, можеше и три. Просто на моменти ни достигна самочувствие и техния пенал, завършващия пас, ни липсваше. Една грешка на съдята, което не е оправдание, разбира се. Защитата да спазва секунда и стана гола. Съжаление, не можахме да го върнем. Момчетата показаха желание за игра, характер, доволен съм от всички. Надявам се следващия матч да оползотворим положението си и да победим. Равностоен матч, като за дерби, нали, както винаги, повечко напрежение там. Не много футболни достоинства на матча. Ние като цяло не бехме точно готови психически за матча, защото мислихме, че победата ще дойде много лесно, с оглед честите точки, които взехме в предния матч, предните два кръга. И така малко или много имаше някакво подценяване. А и умората си каза думата. Но в крайна сметка, дерби матч, радвам се за точките, че взехме победата в такъв матч. Като цяло не беше това, което искахме матч, за нас специално. В следващия кръг отборът на Ботев Враца приемат и Иманелевски. Монтана пък гостува на аутсайдера Черноморец Бургас.